Ако някой от вас е оставил Господа Исус, Господ казва, върнете се при мене и аз се върна при вас. Ако си оставил Господа Исуса, независимо дали ти си паднал в греха, изкушил си се, отдалечил си се, отчаял си се или някой те е разочаровал, някой те е съблазнил, каквато и да е причината, дигни си ръката. Господ те кани, слава на Бога. Елате от тук, брати и сестри. Елате, тези, които са оставили Господа, искат да се върнат при Него, да дойдат отпред. Заповядайте. Това е много важно, защото... Там. Пак така. Това е много важно, защото, скъпи брати и сестри, Исус, каквото и да сме преживели, Господ никога зло не ни е направил. Има хора, които може да са ни наранили. Също и ние сме наранявали хора. Знаете ли, понякога, ето, примерно, някой брат дойде и ми каже, брат, аз ти се бях обидил или така нататък, обаче ти простих. И аз даже не знам за какво е. Аз, значи, примерно, нещо съм направил без да разбера, че съм го направил. Понякога ние без да разбереме, правиме неща. Разбирате ли? И да стъпиш някой, може да не разбереш, че си го настъпал. Обаче, когато някой ни настъпи нас, ние сме чувствителни. Затова ние трябва да можем да прощаваме на хората, да прощаваме и на себе си и да се връщаме при Господа. Господ не е виновен. Хората може да са виновни, дявола може да е виновен, но Господ не е виновен. Така че никога не дейте да оставите Господа. Никога не оставите Господа. Аз съм го решил това в мене. Може да пострадам от хора, обаче какво Господ е виновен, че хората правят такива неща? Исус, като го разпънаха на кръста, какво беше виновен Бог Отец за това нещо? Апостолите, като ги биеха и като ги избиха, какво беше виновен Господ за това? И това бяха религиозните хора, които го направиха. Така че трябва да можем да прощаваме и да вървим напред. Така че добре сте дошли, Бог да ви благослови, искам да ви вода в една молитва. Затворете си очите. Господ иска да ви възстанови. Кажи, Боже, смили се за мен. Господи Исусе, Сине Божие, смили се за мен. Простим грехът ми. Господи Исусе, брате, Сине Божие, смили се за мен. Прости грехът ми. Господи Исусе, освободи ме от вината. Аз се покайвам от невярност и отстъпничество и се връщам при теб. Приеми ме, Господи. Прости ми, Господи. Измий ме със святата си кръв. Сега и спаси душата ми. Дай ми вечния живот. Аз взимам решение да ти бъда верен, до край. Дай ми сила, Господи. Да не те оставим никога. В името на Исуса. И аз ти благодаря. Амин. Слава на Бога. Честито. Слава на Бога. Бъдете верни на Господа. В името на Исус. Честито. Божията сила вече действа тук на това място. Благодаря ти, Господи. Седнете си.